дано да е по-добра от предходната проверка. Така или иначе е насрочено господин Атанасов да даде обяснение на 7 март, ако не се лъжа. И ако нямам други ангажименти, дори смятам да присъствам на етичната комисия на заседанието. Самата проверка ще покаже какво се е случило. Сега, ако говорим за тази среща, нормално е, когато нещо е казано преди известно време, да се потвърди казаното. Дали той ще го направи вече и пред Висшия съдебен съвет, предстои да разберем. Но така или иначе, задълбочена проверка няма как да не се извърши, защото изнесеното сочи на обезпокояващи обстоятелства, които трябва да се проверят. След като на седмище има възможност господин Атанасов да даде своите обяснения, въз основа на това какво ще бъде изложено, проверката може да се разшири. А според мен и дори е необходимо да се направи. Но да не предпоставяме какво ще се случи. От момента, в който бях номиниран и кандидат за председател на Върховен касационен съд до изборът, не съм чул да има твърдение, че съм взял пред кабинета. И в този период от време, повярвайте ми, не съм срещал с премиера. В по-късни периоди, от момента в който съм избран за председател на Върховен касационен съд, мога да кажа, че е нормално премиер и председател на Върховен касационен съд, докато това е съвсем нормално. Въпросът е за какво си говорят, за какво контактуват и какво правят двамата заедно. С премиера съм се виждал по повод конституционните промени, знаете, на 16 април миналата година. Виждал съм се по повод законодателни промени, инициативи, по повод имуществото на съдебната система, а също така и по повод бюджета. И не виждам нищо нередно в това. Всичко друго вече считам за нередно, в смисъл, че премиер и министър-председател могат да контактуват на такова ниво институционално. Всеки друг контакт, мисля, че не е реден. Преди да бъдете избран на поста, защото стоял пред кабинета, това бяха твърденията на пиарката. Такива твърдения аз не съм видял в медиите, а ако наистина... Тя преди да бъдете избран на поста, какво сте правили? Тогава ви отговарям, не съм правил нищо пред кабинета на министър-председателя в периода, в който е протекла процедурата. Ако някой твърди подобно нещо, би трябвало да изложи така факти и обстоятелства. Това е все пак едно твърдение. Как ще коментирате събитието? И още нещо, ако изпомните, тогава бях и с проблеми с ръката. Ако наистина някой твърди, че съм бил там, добре, но... било много интересно как... Но той разказва, че ви е пратил, би се обаждал, предложил ви е... Това беше полицейска помощ, изпратила някакви хора. Когато бях в болницата, в Пирогов, тогава действително при мен дойде бившият главен секретар на Министерството на вътрешните работи във връзка с проверката, която се извършваше с пътното транспортно произшествие. Това вече е факт в самата болница. Но премиерът да е идвал, аз да съм ходил при него в този период,